Да отсветим сивото всекидневие. Закачливо, цветно, женствено. Това ще са тенденциите в грима, прическите и дрехите през пролет 2018. Вижте ги в следващия репортаж. Топли, слънчеви и цветни. Пролетните месеци наближават, а с тях се променя и настроението ни. Според гримьора Александър Геров, тенденциите при грима тази пролет ще са доста пъстри. Но повече от три цвята да не комбинираме. И се вдъхновявам от природата, от папагалите, от цветята, от всичко, което ни дава природата, защото там грешка няма. В духа на пролетта Александър се вдъхновява и създава проекта 100 жени, 100 цветя. Той гримира дамите, съобразявайки се с цялостното им излъчване. Преливащи цветове и асиметрия ще преобладават и вкусите. Прическите тази пролет-лято е. Основното е модерно, както винаги, естествени цветове, топли, кафяви, медени. Нежна и женствена, дръзка и секси. Това е жената на пролет-лято 2018. Доминиращи ще бъдат все пак по-късите рокли. Тоновете са много палави, много витални, много интензивни. Жълто, синьо, оранжево, червено. Обичам да използвам фразата в цветовете на сладоледа ще бъдат облечени дамите по посока на една по-голяма женственост, по посока на една по-голяма свобода в стила и визуалната култура на модерната жена. За дамите, които обичат по-пастелните цветове, небесно-сините, лавандулови и ултравиолетови цветове също ще са актуални, както и всички нюанси на розовото. Една специална рокля, която е в много особен и мек розов цвят. Та от стречиран памук и самата форма на роклята, вие виждате, е така конструктивно пренасяща малко в бъдещето. Набляга се на удобството и естествените материи. А спортните силуети навлизат все повече във всекидневието, разказват модните експерти. Всичко, което е и малко асиметрично, но с обем и набляга се на движението и на красотата и елегантността при самото движение.